мясо кубок. Как тут же получить? Ты знаешь, что там же пойдет? А вы что тут на эти камни страги взяли? Пойдет все скрытно, оно положение. Она в горе сидит. Пошкаш, а? Чакай, может стрелить. То как все, голови только, и знаешь, спир натиск. Давай, то стрелять. Вот, все, надо. Чакай, вон, она. Чакай. Стой, стой. Стой, я бы спокойно. Ты като пънеш я виждаш на къде? Виж по-надолу. По-надолу. И като пънеш, и тя идва нормално. Само ти отскочи нагоре. Значи трябваше както си нормално. Или така, както да ставаш, така трябва да се. Не знам да аз още се уча да стрелям, съм сам. И помни всяка стрела къде ти пада. Внимаваш това дали по ръката. Я! Кошкай! Имам ви дружба, докато не гасим багажа. Аз сега ще прибия, ти ще бъде. Да ти внимавай си удариш ръката, че ми много боли. Не ли на обратно? Така, не е на обратно. Не ли от тази страна? Не, не, защото като стреляш, като искаш да стреляш на високо, нали се обръщате те и стреляш така. Чай сега, обяснете ми как. Са теглиш това. Ма как трябва го само, е така. Нищо само това фащаш. Не бе, така. Не, не, стрелва, не е така, стрелва, не е така. Е така. И само това да. Да. Но едновременно стискаш тук. Сам лекшко само държиш, а така. Ма, по-насам просто. Няма опора, бе. Бе, имаш опора, бе, то всичко си измислено. Но кой знае какво ще направи? Бягайте на стрелва. Чакай, чакай. Чакай, бе. Виж, е така. Е така. Едновременно стискаш стрелата и тук. И после сам правиш те и... Но не трябва да се опъва без да има стрела. Какво е много здраво, то се обгъни с едно общо свършен ръце. Давай. Взимай да не ти се върне да те удари по ръката. Дай, какво е още? Още по. Той ще сега ще отпусне. Още ми. Дай, не мога, бе. Дай. Чакай, не се прави тъй. Чакай, ме. Тая ръка леко изпъваш и с задната дърпаш така с рамото. Разбираш? Ти какво дърпаш само с бицепс тук? Ясно, не. Нас снимай. Да обяснявам. Чай се, виж, виж. Оп, че се отпуска. Виж как се дърпа. Не е само с бицеп, сами. Е така дърпаш назад. Виж, че тази стойка трябва да направи. Чай, че е да бъде. Добре, чай, че нас се отпуска. Не а я махни и стрелата се опити да го угънеш. Абе направо. Абе не мога ме в лица лек гръб, аз въобще не мога да опъвам. Ми той има един специален женски лук, аз не го купих. Той беше средния. И има един по-скъп 300 ля. А София струва 1000, я не знам с колко. Аз се спотих да дърпам. Майка. Така чепичка. Това насам да не плащам и други. Века мога не искам да се научи. Това нещо забранява, аз имах някакъв да излезе. От 2 години има такъв закон. Няма ще не видя. Ай, то. Край. Асен 3-1 работи ли? Кио, видя ли? Ha, ha, ha.